100 долара, ако загубя... Щупа телефона. Къде си ти? Какво правиш? Къде се маваш? В GTA. Ага. О, има Зенторно! Hello, my love. Ела тука. Добре, има си... Снайперите. Пиром! Леле, тос как се фърли край. Rest in peace. Назад. Ох, боже. Тука как са го заградили? Вау, добре. Ти вече с човек по-малко. Найс. Още един падна. Стига, бе, вие се изпусам, убихте. А, горе съм, горе съм. Не, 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 не. Въртележка! Бляс. Един пич се качи горе, обаче май падна. Падна. И успя да бутне само един. Найс. Аре, Зенторно. Айде! Айде! Горе съм, бе! Леле, точно до него падна. Брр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 рrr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 
Какво ще има след това? След това продължаваме с CS. Ретардска работа CS. Естествено, много ясно. Не, не нещо какво. Ей, за колко малко те бях кръмнал, бе. Ооо, пич. Не се дъхай, не се дъхай. Ох, много ми се клати този снайпер. Кво бе? Нищо. А, разбирам защо пичовете са паднали. Те са отишли за снайпер и са се хвърлили, браво. Мен! Не успях, пази се! Мале, това ще бъде напечено. Не е толкова лесно, колкото мислех. Ще го подценяваш, видя ли сега какво стана? Не, не го подценявам, просто тия са от тия май гадните снайпери. Не знам, има ли разлика с снайперите или... Не! Просто платформата... Не платформата... Да, всъщност платформата е твърде далеч. Не! А! Добре, убихме го. Пичове, моля ви се, не му взимайте колата. Моля ви се, не му взимайте колата. Играйте по правилата. Оттам трябва да го очакваме. Кой му взе колата, бе? Абе! Ох, има с голярката. Шанс. Айде във въздуха, във въздуха. О! О! What the fuck? What the fuck? Че, как убих тоя? О ма га! О ма га! Не викай, не викай, не викай! Значи си го убил, добре, не викай! Ти не бъди робота, ако можеш. Не бъди робота, ако можеш. Оцели го! What face? Лоха биби крафти. Не, тя няма Twitch. Даме CSGO компетитив ще играя. Имам Twitch. Е, имаш Twitch, ама не стримваш. Крито е пълно, знам. Аз нали поснах линк към другото крю, бе. Защо питате пак за това? Знам, че това е пълно. Другото не се направи. Та ти дете направи, бе, като че ли не помниш. Ти си го постна. Да. Но аз там не... Какво? Аз ще се занимавам с това, бе. Не, той трябваше... По принцип ние трябваше да му правим иконка, ама някой го мързеше да си пусне. Това. Ще направим... Фотошопа и да ми каже... Какъв фотошоп, бе? Какъв фотошоп? Това се прави онлайн. Това се прави от самия сайт. Аз не знам какъв фотошоп те гони. Ти тогава ми обясняваш за някакъв фотошоп? Аз ти обяснявах за друго, не за това. Не, за това съм обясняваш. Да, съм достатъчно бавен и не знам как се прати конките. Еми, ясно. Горе съм! Не! Не! Оф, това колко го мразя.
да съм почти горе и също да не съм горе. Ама си почти горе, не си горе, почти горе. Има разлика. Да, паднах. А тези рампи нещо са ми криви, бе. Охо! Не. Пс, не дей! О, вратата ми! Rest in peace. Все едно ми се откъсна ръката. Еба ти лошото. Някой падна. Ох, някой ме уцели. Не, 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 не. Браво, спухате ми гума. Найс. И какво стана няма? Защо? На моя му се лежи човек на тревата. Ми. Лежи му се, виж го. Фърлих се и... Фак. Това чудо няма ли? Няма. Еми, за първ път с такава таратайка ще скачам. Наистина е таратайка. Ох. Готина обаче не мога да се затвори за това. Чай да взема зенторно, ако има. О, фак, няма зенторно. Колко ли няма? Ще взема Т20 тогава. Розово до Т20. О, боже мой! Леле, това скача повече от... И rest in peace разговор. No connection просто. Найс. Горе, горе, горе! Пич, пак ли тебе трябва да те бутам? Пак сте си човек и пак аз го бутам. Найс! Защото... Не знам, понякога се взривява, бе. Какво бе, нета ли ти умря? Не се шибай в главата, кажи, нета ли ти умря. Защо не играеш Overwatch? Защото казах, не ми харесва тази игра. Някакси, не знам. Леле боже. Леле боже, фак. Леле боже, фак! Ама... Ти по таван не експлодира на състезанието, експлодира. Еми, може би... Има някаква разлика, нямам идея. Но... И аз това съм забелязал, че не се взривява почти никога. Явно има някаква разлика. О, пичове. Не, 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 не. Охо. Охо. Прескочи го. Ама колко прецизно го... Дай сега, например, можеш да си взриви, ако беше на състезание. Ох, ох, ох. Чата, че си гледам чата и малко се бумкам. Ей, сега трябва съм горе. Не. Боли... Пич, не ме фокусири мене, бе! Оу, то сме оцели. Момент, трябва да си ме да клад. Също си да сменя и да няма сменя, то няма много голяма разлика, но... Ще бъде добре, ако я сменя, защото... Това в момента не прилича на абсолютно нищо. Леле, леле! Еее! О! Марако те бях бутнал! Оу, фак. Това колко го мразя сега. Защото тука няма заградени хората. Аз къде отидох, бе? О, фак. И тука сега колко ме лесно да ме бумват. О, фак. Ти ебаваш ли се? Мушни се. Моля ти се. Ох! Фак.
фак. Не ме виждате. Ох, фак, видяхме край. Сега ще умра. Добре, жив съм. Момент да се регенна, че става много лошо. За утре ще изтеглиш ли Overwatch, за да играем? Overwatch няма... Ако вие искате, да, може за вас да играя, но иначе така през другите стримове не. Така, регенах се мъничко. Сега да им обаче. Малко James Bond стайл. О, фак. Какъв James Bond, бе? Те вече ме рекетират. Ох, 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 ох.